Здравейте на всички и добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Бояна Генова и ми е много приятно, че попаднахте на моето видео. Надявам се да ви бъде полезно. В момента съм бременна в 9 месец и това, което ми е така приоритет и важно, е да се чувствам добре. Как го правя това? Разбира се, като се грижа за себе си, чрез хранене, чрез това да бъда заредена с хубави емоции, гледам да се разхождам доколкото може, защото вече тежи, но едно от най-важните неща, които също много ми помагат и ми помагат през цялата бременност, е една комбинация на шуслерови соли. Така че в това видео ще ви споделя, освен за това каква комбинация ползвам от шуслерови соли, за да се чувствам добре, сега в 9 месец и по време на самото раждане, както и след родилния период. Също така и какви комбинации ползваме от дома за моето детенце, което е вече на почти 3 годинки, и за цялото семейство, и за мен, за мъжа ми, тъй като вече сезона е есен, вирусните инфекции, изобщо и всякакви такива неща върлуват и започват с пълна силата. За мен е много важно да се предпазим, особено предвид това, че аз съм бременна, че ще имаме нов член в семейството и трябва всички да се пазим и да държим имунитета висок. Така, първо ще ви кажа за комбинацията за бремени. Шуслерова сол номер 2, номер 3, номер 5 и номер 7. Това са 4 вида соли, които аз приемам сега от началото на 9 месец. Смятам да ги приемам по време на раждането, ако, разбира се, има възможност да се пие по глътка вода. Ако няма възможност, ще ги приемам веднага след като родя. Те много помагат за това да се чувстваме енергични, добре, в настроение. Нещо, което наистина в 9 месец все по-трудно става. Тази точно комбинация помага много за това да се чувстваме добре в следродилния период. Тогава, когато ние жените сме много склонни да изпаднем в следродилна депресия. Тази комбинация от соли 2, 3, 5 и 7 наистина помага за това да запазим настроението си, да се чувстваме по-енергични и по-добре, защото все пак тази голяма промяна на това, че идва нов човек в семейството, денонощните грижи, недоспиването си водят до един дисбаланс на организма, на психиката. И е важно да бъдем подкрепени в този момент и емоционално, и физически. Това е важната част за бременността. Сега искам да ви споделя и какво правим, когато у дома имаме изобщо тръгват някакви симптоми. И примерно сега, преди няколко дни, малкият ми, той ходи от началото на септември, от 1 септември на градина. Вече в момента сме към края на септември. Реално онзи ден, като се прибра, започна да киха. Беше петък, вечерта. Изкиха се 1-2 пъти. На следващия ден се изкиха още, може би, 7-8 пъти за целия ден, което естествено веднага показва, че има дразнител в нослето и нещо, което създава дискомфорт, за да провокира кихане. Какво аз правя в този момент? Взимам шуслерова сол номер 3 и инфуцит и започвам да давам. 1 брой шуслерова сол номер 3, 1 брой инфуцит, заедно ги давам. И така до 8 броя на ден инфуцит може да се дава. Съответно, аз ги комбинирам двете неща, така че може би му дадах около 6-7 за деня. От сутринта до вечерта. На следващия ден, впрочем, видяхме и много лек бистър секрет, който показва и този дразнител, който е имал и го е карал да киха. На следващия ден в неделя детенцето нямаше нито секрет, нито кихане, нищо, абсолютно нищо. Но, дори да е така и толкова бързо да се прояви, нещо, което тръгне да се проявява, го хванем веднага и успеем следващия ден да видим, че няма никаква симптоматика, е важно да продължим с инфуцит и с тройката, което означава, че продължаваме още за 7 дни. Препоръчително е минимум 3 броя от инфуцит за деня и 3 броя от тройката. Ако ходи на градинка, може да дадете сутринта 1 брой тройка с 1 брой инфуцит, след градинката втората доза инфуцит с тройка и вечерта третата доза. Това нещо наистина е добре да се прави още 7 дни, за да може да се подкрепи имунитета и да закрепне. Това е комбинацията, която започнах и аз да приемам в деня, в който и на него му дадох. Съответно, както знаете, както разбрахте вече в видеото, аз съм бременна. Няма никакъв проблем да се приема от бремени, от кърмачки. Започнах и аз инфуцит и тройка. Аз, примерно, го направих като профилактика 3-4 пъти за деня, като по принцип за възрастни няма проблем до 12 броя на ден.
И това е до спиране на симптомите. В случая аз нямах някакви конкретни симптоми, но на база на това, че той кихаше, реших, че е добре да предприема мерки, за да не се случи нещо точно сега, когато ми предстои да раждам и да настина по някакъв начин. Продължих още една седмица с приема на инфуоцитидна тройка и за себе си, както реших да дам и на мъжа ми за всеки случай, за да може всички наистина да сме защитени. При нас наистина нещата стоят много добре. Борис се сходи на градина от миналата година, от миналия септември и до сега сме се разминали с една кашлица през зимната ваканция. Да? Дори не беше и на градина тогава. Имаше си някаква кашлица няколко дни, нито температура, нито нищо общо взето. Температура не е дигала от миналия януари, което е много добре за мен. До 24-та година реално не сме имали температура, не го е хващал вирус. Но аз наистина съм доста така активна с солите, с различните комбинации, което е важно. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако имате въпроси, може да ги задавате под видеото в коментар. Ще се радвам да ви отговоря, ще се радвам да ви бъда полезна. Ако пък желаете да се свържете с консултант от сайта на Шуслерови соли, може да го направите. Имате вътре номер, който е оставен. Изключително любезни са. Така че може спокойно да се обадите и да попитате според вашата симптоматика или тази на детето ви какво трябва да приемате.